вечер. След слънчевата събота днес утре ни очаква по-облачен ден. На места в Западна и Централна България неделята ще бъде и дъждовна. Неделното утро ще е с температури между 7 и 12 градуса. В северозападните райони и по високите полета на Западна България през деня ще остане по-хладно, ще има стойности и под 15 градуса. В останалата част от страната след обед ще е между 17 и 22 градуса. Ще духа слаб в Източна България и планинските райони до умерен вятър. Умерен по високите части и силен югозападен вятър в планините утре, а вятърът в комбинация с валежи от дъжд над 2000 метра и от сняг прави условията за туризъм в неделния ден неподходящи. Утре и у нас, и над по-голямата част от полуострова облачността ще бъде значителна и ще превалява дъжд, като по Адриатическото крайбрежие, както и над южните райони се очакват значителни валежи. И докато в източната част от полуострова ще е по-топло от обичайното, в северозападните райони температурите ще се понижат. По-ниски температури и на Пиренейския полуостров, и в Западна Европа, и съществени валежи и Западното и Средноморие. Над по-голямата част от Централна Европа утре също ще вали дъжд, а слаби снеговалежи ще има на места в Северна Европа. У нас през следващите дни предстои съвсем слабо понижение на температурите и превалявания към сряда и четвъртък на места в Западна и Южна България. На моменти ще бъде и малко по-ветровито, но в петък вятърът ще ослабне, а към края на работната седмица ще има и повече слънце. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!